Драги ми нови задочни Фейсбук приятелю, искрено се надявам да си задаваш въпроса защо непознат ти изпраща покана за приятелство. На този, който се заинтересува от причината, ангажира се с действие, продиктувано от любопитство, интерес или съпричастност към темата, припозна се в 17-минутното видео покана, разгледа профила ми, дори ми писа лично, честно и с уважение благодаря за вниманието. И така, във време, в което хората са се превърнали в врагомани с всеобщо чувство на подозрение и безличие, аз в рамките на 3 дни натрупах над 1300 непознати приятели във Фейсбук. Хора без никаква представа от моята персона, без никаква идея защо, безразлично и безотговорно ме допуснаха в приятелския си кръг. Не съм очаквал, че толкова може да девалвира значението на думата приятел, пък било той във Фейсбук. На виртуалната сцена на самодейният парадоксален театър на абсурда, наречен социални мрежи, всеки твори сеир. Колкото повече приятелите, толкова по-голям сеира. Толкова повече и сеирджиите. И тъй като не съм асоциален мизантроп с хиляди приятели във Фейсбук, а и не искам да ставам съучастник в опорочаването на това понятие приятел, не искам и да съм част от равнодушното бездушие на дигиталното ни съществуване в социалната онлайн недействителност, се чувствам отговорен лично да ти се представя и да ти обясня причината за отправената ти покана. Пък ти, ако искаш, го приемай за неуместно, нелепо, абсурдно. Казвам се Станислав от град Русе и от 30 години се занимавам с производство в България. Допреди 2 години приемах покани за приятелство само от хора, които лично познавам. Сега 2 години по-късно аз отправям покани за приятелство към непознати хора. Какво се промени за мен в този период? Нищо, освен това, че реших да популяризирам идея, в която виждам смисъл. Главно за хората, които се занимават с производство в България. Напълно е възможно идеята да допадне и на други. Ако не те интересува темата, откажи приятелството ми, дори ме блокирай. Така е честно. За теб най-вече. Защото аз ще продължа да търся съмишленици и е напълно възможно пак ненарочно да те поканя отново. И понеже с много от новите си приятели ще сме случайни познати, случайно прибиваващи във Фейсбук профилите си, поне да не сме, или поне аз да не съм с фалшива самоличност и отчаяващо посредствена безлична онлайн форма. Честно е да ти кажа, че ще бъда лош приятел във Фейсбук. Няма да следя публикациите ти, няма да те поздравявам за рождените ти дни, няма да реагирам с емотикони и палчета нагоре, когато споделяш снимки от поредната ти ваканция, няма да пресподелям споделените ти вицове и чужди крилати мотивиращи фрази. Ще публикувам в профила си само и единствено теми, коментари и предложения за решения, свързани с групата български производители. Всеки има причина да отправя, приема или отхвърля покани за приятелства от и на непознати. Някои за да припомпват издишещото си самолюбие, други да търсят трибуна за своите изяви, трети да рекламират брандове. Има и с много далеч по-безкористни цели. Моята причина е тази. Да събера български производители на едно място, в една група. Не ти искам парите, не ти искам гласа, не ти търся помощта. В края на краищата не всички сме длъжни да мислим и да действаме еднакво.
и без лицемерно да ти пожелавам непожелавани пожелания, но бъди здрав. Алегорични ми нови Фейсбук приятелю. И не хипокритствай със себе си.